Уважаеми зрители, една от най-големите грешки, която ние допускаме, говорейки за миналото, е, че понякога го мерим с нашите днешни аршини и разбирани. Това ни кара да имаме, както казах, понякога грешни представи за това какво се е случило. Например, представяме си някой български феодал от късното средновековие, като човек, който едва ли не развява днешния ни национален триколор. А пък той, ту бил съюзник с румеите, ту васал на османците, ту пък защитавал своите брати българи. И тогава си казваме, какъв е този цар или господар? Той си е нещо като предател. Това може да го чуете за редица аристократи. Класически пример за това е легендарният крали Марко, който най-вероятно се е бил за османците срещу своите братя християни. И така е било не само у нас, но и в цяла Европа. Феодалите са сменяли позициите си с такава скорост, че и днешните политици може да им завидят. А вътре пък в самите благороднически семейства е било нормално брат да затрие брат си или пък, как да кажа, да му извади, например, очите в кръга на мрачния хумор, но и не съвсем. Защо е било така и каква е била истинската и жестока игра на тронове, пари и власт, ще ни разкаже накратко моя връзник, младия български историк Калин Иванов, който днеска на всичкото отгоре има и рожден ден и става на почтенната 20 годишна възраст. Честит рожден ден, господин Иванов! Благодаря. Благодаря. Добре заварил. Сега във връзка всъщност с тези модерни решини, именно за етническата принадлежност и доколко имаме национално осъзнатост при аристокрацията, е важно да отбележим, че да, те са имали някаква идентичност, която е била регионална, етническа и така нататък. Нали, нашите царе са се именували царе на българите. С едно изключение Симеон, който е цар на българите и на румеите, и изключение Калоян, който е цар на или император на българите и на властите. Обаче, първо трябва да имаме предвид, че много по-важна е била религиозната идентичност, в случая християнската, православната идентичност. И на второ място, именно за това всъщност са толкова важни и големи борбите за нашата независима църква през средновековието. Знаем, води ги Борис I, Симеон и Калоян, за да не се проповядва тук на гръцки език. И не само, разбира се. Това е много по-важната идентичност на някого и всъщност може да се каже, че дори националната етническа или регионална идентичност до голяма степен в самото средновекове няма особено значение. Като това, например, е евидентно в факта, че много често в средновековните държави така наречения дворцов език няма нищо общо с реалния език, който говорят хората, населяващи съответната държава. Например, в кралство Англия след завоеването на Уилям Завоевателя, дворцовия език е френския. Имаме доказателства, че в България също, преди появата на кирилицата, гръцкият език също е бил ползван за дворцов език. Тоест имаме едно преливане на езиците от държава в държава, в зависимост от това колко всъщност е влиятелен на съответния език и колко влиятелен е съответния нобилитет. Ако вземем някой деспот, да речем, който ние го определяме за предател, пък той по-скоро си гони своите родови интереси. Да речем, деспот Алексий Слав. Ту с едните, ту с другите, ту с кръстоносци, ту против тях, ту с румеи. В интерес, или пък самия, ето този легендарния крали Марков, за който се спори сръбски ли е, български ли е, най-вероятно е сръбски, пък по някакъв начин навлезал в българските легенди. Той пък воюва заедно с османците срещу християните. Сложно е да реално ли им даваме оценка с днешния аршин? Защото с днешния аршин да воюва срещу братята си с нашественниците е предателство. А според техния аршин това такова ли е? Според представите на средновековието за това на кого трябва да служиш? Много зависи кой се интересува. В средновековието имаме случаи, в които аз лично се съмнявам в една немалка част от времето, особено в така активните военни региони и изобщо населението да е знало кой точно го управлява поименно. В тази връзка бих казал, че това кой е предател и кой не е било точно толкова, как да кажа, субективно, колкото и днес. В тази връзка обаче не е да промениш, образно казано,
работодателя си. Не би казал, че се смята за предателство, по проста причина, че толкова са били всъщност границите и въобще законовите норми размити, че се оказва много често самите аристократи в една патова ситуация, самите те да не знаят на кого би следвало да служат и на кого би следвало да дават своята клетва за вярност. Какъв смисъл? Феодализмът е изключително сложна система, в която имаме де юре държави, т.е. на практика тя покрива една определена територия, обаче в част от тази територия нобилитет от друга държава държи земя, която не се води част от тяхната собствена държава. И се оказва, Франция, че... и Англия са типичен пример. Изключително типичен пример. Английският крал трябва да дава така наречения омаж, т.е. това е френската, въобще западноевропейската клетва за вярност на френския крал. 21. Представете си сега да дойде тук сръбския президент и да коленичи пред нашия президент, защото по някакво стечение на обстоятелство се оказва кмет на Видин. Да. Дали, нещо подобно. Това беше добър пример. Малко така, комично става, но не започва ли така и 100-годишната война? Да, 1329 година Едуард III трябва да даде омаж на крал Шарл Пети, ако не се лъжа. Да. Обаче има огромен спор тогава за престола, тъй като се оказва, че Едуард III има най-добрата претенция за трона. Чисто по линия на наследяване. Както и да е, и по принцип омажа се дава, трябва първо на първо да се съблекат всички доспехи, дрехи, оръжия и така нататък. А какво е също омаж? Как, дай да го преведем. Това е клетвата за вярност. Клетва за вярност, да. Идва от латински, от хомо всъщност, на човека. Да, да. Даваш на човека нещо си. Да. Нали? Това е и английският крал трябва да даде клетва на френския крал, пък той смятал, че всъщност той трябва да е френски крал. Да. Специално той трябва да даде два пъти омаж. Той за две конкретни територии. Това са Гасконя и Херцогство Аквитания, които са огромни всъщност територии в рамките на Франция, около половин Франция това. А той пък е такъв, защото неговите предци просто са завладяли Англия. Да. До голяма степен, и защото след това са сключвали такива династични бракове с, да, например, Елеонора Аквитанска и така нататък. Да. Но в тогава, тъй като той все пак има претенция за трона, изявена претенция за трона от години преди да се случи цялото това нещо, на 6 юни в катедралата в Амиен той влиза напълно въоръжен с целите си доспехи и най-вече с царската си корона, с кралската си корона. И тогава дава омаж. Тогава той се прекланя пред френския крал и казва: аз давам своята клетва за вярност на законния владетел на тези земи. И сега започва спора, на себе си ли е дал клетва за вярност или на френския крал. И като цяло това се явява едно огромно унижение за самия крал на Франция. Разбира се, за Филип, за Шарл. И малко по-късно, вече около 5, 6, 7 години по-късно, започва 100-годишната война с вече битката при Слюи, с опита за френски десант в Южна Англия и така нататък. Така че са били изключително сложни феодалните отношения. А имаме огромна стълба. Защо има маса такива, маса примери за това как брат посяга на брат си, ослепява го? То в някои държави дори е било закон това нещо. Този, който наследява трона, да убие своите брати. Например, в Османската империя. В Османската империя наследника на трона трябва да убие братята си. За да няма претенции? За да няма претенции, за да няма граждански войни. Тъй като още в началото на самата Османска империя, на нейната история, тя се разтърсва от една такава огромна гражданска война. И това се превръща нещо като в традиция. Всичките мъжки наследници на трона да бъдат посичани след наследяването. От днешна гледна точка изглежда изключително жестоко и ненормално. Няма да се чуда и от тогавашна гледна точка, между другото, да изглежда по такъв начин. Особено християнска гледна точка. Въпреки, да, че в християнството имаме подобни неща, в християнските държави, пардон, да, тъй като споменахме Игра на тронове и така нататък, да, в Игра на тронове има една такава сцена, така наречената червена сватба, в която няколко рода са изклани. В тази връзка обаче, тъй като самият писател на поредицата Песен за огън и лед, той самият историк или по-скоро историк-любител, да, взима изключително голямо вдъхновение от историята на Англия, Шотландия и Ирландия, т.е. на Великобритания на практика.
И се оказва, че това нещо има реален исторически прецедент през 1440 година, така наречената Черна вечеря. Какво е това? Черната вечеря получава името си, когато става въпрос за претенции върху териториите на Единбург в Шотландия. Не върху самото кралство Шотландия, говорим за конкретния феод, който е, т.е. област на Единбург. Тогавашният ъръл или лорд, владетел, да, владетел на място, да, бива поканен на една вечеря. На него му се, пред него се сервира една огромна биволска черна глава, символ на смърт. След което той е изнесен извън помещението, съден е набързо и е екзекутиран. И реално така Единбург преминава във владението на неговия чичо. Макар че точно сега в момента ми избягаха имената. Чичо е убил племенника си. Да, чичо убива племенника си. Като преди това му носи черна биволска глава. Да, което самото по себе си е символ, нали, на това, че той ще бъде убит. Интересни нрави са били. Определено. Определено да не е нещо нечувано. Особено пък по време на война да се случват подобни неща, също и включително и да се убиват членове на семейството. Апропо, имаме такива случаи и в българската история. Енравота, например, е много добър такъв случай. Енравота, който по времето на Умуртаг става християнин и Умуртаг го ослепява и той става свети Енравота мъченик, да, на българската църква. Ето един такъв пример. Или Расате. Да, също. Който пък също е ослепен. Да, който е ослепен, пардон, аз трябва да го убита. И доколкото си спомням, Самуил не убива ли брат си Арон? Да, след като Арон пък въстава срещу него. Да. Обаче отказва да убие Иван Владислав, отказва да убие сина на Арон по желание на собствения си син. И съответно пък неговия син по-късно детронира. Да. Българската монархия. Задавам ти тези въпроси, защото за зрителя може би е по-лесно ще сваща тази история, ако следва родовите интереси на определени хора, независимо дали става по нашите земи или в Западна Европа, отколкото да следва някакъв етнически интерес. То до голяма степен изобщо средновековните държави са били формирани на принципа на личната облага и на родовата облага. Изключително много държави модерни започват специално в Западна и Централна Европа. Например, държави като Германия и Франция започват от разцеплението, родовото разцепление в империята на Карл Велики след неговата смърт, когато се разпределя неговата империя на няколко части. Тя не е ли между ни синове седели? Да, между синовете му, които в последствие водят войни помежду си за неговото наследство и се разделя на четири кралства. Това са Германското кралство или Източна Франкия, Бургундия, Западна Франкия, днешна Франция и Ломбардия или Лангобардия. Да. Това са синове на Карл Велики. Да, това са неговите наследници. Наследници. Те създават тези Ломбардия, специално пък и в Италия. Това е една от най-ранните, поне за средновековието, големи държавни формирования в Италия. Както знаем, там пък имаме война на множество градове държави. Да. Друга държава, която пък е създадена именно на този родов принцип, е Испания. През 1490 година Изабел Кастилска се жени за краля на Арагон и тогава техните кралства влизат в така наречената лична уния. Лична уния имаме тогава, когато един владетел е владетел на две държави и без тези две държави да имат едно общо законодателство и да са една единица. Да. В тази връзка, например, както британският крал е крал на Англия, крал на Шотландия и крал на Северна Ирландия, които по-своему имат свои собствени закони и така нататък. Почвам да съжалявам, че и днеска не може да има лична уния. Да речем, нашия премиер се жени за някоя богата премиерка на някоя богата държава и лична уния. Двете на Северна Македония, например. Ми не, да речем нещо в Германия може да има или не знам, да изберем по-голяма държава. Лична уния и проблемите ни се оправят. Личната уния зависи коя държава е по-силна. Да. Затова Кастилия, Изабел Кастилска става и съответно Кастилия такава, става такава, доколкото знаме, и полско-унгарската държава.
То не е само една държава. Въобще имаме такъв случай в Скандинавия, както казах, имаме такъв случай в Великобритания, херцогство Бретан. По този начин става част от Франция с лична уния, не по някакъв друг начин. Така че не е само един пример за това нещо, напротив, изключително много примери са. Имаме такива опити за създаване на такава лична уния по един или друг начин между България и Византия. Симеон се опитва да прави това нещо, опитвайки се да стане Василе Опатор. Да, баща да. На Василевса. Да. И съответно да бъде признат за регент в Константинопол. Така че това не е изолиран случай. Интересното е, между другото, че Испания до към 1707 година такава държава формално не съществува. Как така не съществува? Първоначално е наистина лична уния между Кастилия Леон, едното кралство, и от друга страна Арагон. По-късно към него се добавя кралство Навара и кралство Гренада, което бива създадено като компромис относно териториалните претенции на Арагон и на Кастилия в рамките на Иберийския полуостров. Така че говорим за лична уния между четири кралства. До 1707 година, когато приключва войната за испанското наследство, и имаме така наречените декрети от Нуева Планта, които създават формално вече испанската държава. Просто се опитам да видя дали нямаш нещо в ръцете си, от което да четеш. Откъде запомни толкова факти, кралства и събития? Известно време имам интерес да се занимавам с феодализъм и подобни родови отношения. Продължавай да говориш, мен ми е интересно. Ами, горе-долу темата. Ти сам пожела за тази тема, не с нарождения ти ден, да говориш за феодализма. С какво феодализма ти е толкова интересен? С тия интриги, с тия борби, ти си млад човек, въпреки че вече си на пределните 20 години. С което, защо тази епоха толкова те привлича? Най-вече защото се вижда, че няма само един начин да функционират държавите. Нали, днес ние сме приели, че централната власт назначава някаква местна власт и тая местна власт пък има някакви свойствени местни функции и така нататък. Оказва се, че в миналото изобщо не е било по този начин. И интересното е, че това е една система, която издържава изключително много време. Още от латифундиите и латифундизма в Римската империя се появява това нещо, т.е. идеята, че ти ще закрепостиш някой да живее на твоята земя, в случая това са селените, крепостните селени, пък ти ще ги управляваш, пък после това управление ще стане на наследство и родов принцип и така нататък. Да. Между другото, ако не се лъжа, последния феодал и феодално формирование приключва 2008 година в рамките на Великобритания. Т.е. говорим буквално за наследствено владение на територия и хора. В островите в Ла-Манша, един от тях, които са под владението на Британия. До тогава имаме един херцог, който почти като един абсолютен владетел управлява. Има тогава едни, да го кажем, родови интриги между двама братия милиардери и съответния. И в крайна сметка той бива свален от власт. В кавички, всъщност, неговата власт бива урязана от формирането на местния сенат. А тази жестокост, тя откъде идва? Жестокостта идва най-вече от факта, бих казал първо, че тогава... Темата истинската игра на трон, да. Тя е жестока. Бих казал първо, че такива са били времената, т.е. нямаме кой знае... Толкова силно изявен морален критерий за това какво е жестоко и какво не е жестоко. Това е на първи пункт. Може би като втори пункт можем да изведем факта, че до голяма степен убийството в християнството е забранено. Съответно, трябва да се измисли някакъв начин определен човек да не може да наследи трона. И? Кой не може да наследи трона? Не може да имаш недъгъв цар. Да. Съответно ще му отрежеш ръка, крак, нос, ще го ослепиш, ще го скопиш и така нататък. Защото монарха по никакъв начин не може да е недъгъв. Абсолютно никакъв начин. В момента, в който той получи някакъв недъг, независимо дали е вроден или някой му го е вродил, да се израза така по-шеговито, той вече в очите на околните става некомпетентен да управлява. Защо? Пак казвам, монарха, да. Който и да е било владетел, може и да е васал, няма значение. А смисъл като Божи намеси в този смисъл? Следва да води армията. Да. Човек, който следва, той има задължението или да служи на неговия сеньор, сюзерен, в този случай може би монарха,
От една страна военна повинност има, от друга страна той трябва да защитава своите подвластни, своите васали, своите собствени крепостни. Не може човек, който има недък, да се смята, че същия ще защитава някого или ще извършва каквато и да било военна повинност. Това е логиката на цялото това нещо. Наистина жестоко време. Изключително. Коя ти е най, как да кажа, интересната част от тази история? Коя държава е най-емблематична за тебе със своите разправи и спорове и владетелски битки? Франция и Англия. Англия? Франция и Англия със сигурност са най-емблематичните, защото те показват абсолютно всеки един аспект. 100-годишната война показва всеки един аспект на феодализма. А 100-годишната война англичани с французи ли воюват или воюват феодали с феодали? Феодали с феодали по-скоро. Пак казвам, ние не можем да му хвърлим някакъв етнически... В смисъл, възможно е френски по-късно... феодал да се бие на британска страна. До голяма степен, например, защото Едуард III, при положение, че има по-добра претенция за трон, не става крал на Франция. Да, тук вече можем да кажем, че имаме всъщност някакъв етнически аспект, бих се коригирал, защото вече са били водени няколко войни между Франция и Англия. Вече има някаква омраза, така да го кажем, между френския и английския нобилитет, при положение, че английския нобилитет също е френски, но това е друг въпрос. И съответно Едуард III не получава трона от френската аристокрация не защото те смятат Шарл за по-добър вариант или защото той има много по-голямо влияние във Франция. Не, те просто не искат английски владетел. Защото Едуард, въпреки че има френско потекло в голямата си част и въобще имало изключително много династични бракове между англичани и французи, дворцовия език в Англия бил френски и така нататък, те го приемат за англичани. Той е човек, който е израснал в Англия с техните традиции. И те не искат да приемат такъв чужденец. Може да кажем по модерната терминология, че те просто са бранили статуквото. Така. И не са искали някой нов монарх да им разбутва схемите. Може, да. Сега съответно това означава, че те ще станат част и да разбира се от друга държава, най-вероятно. Възможно е вече да не се приема, че Англия и Франция влизат в лична уния, че Франция изобщо прекратява своето съществуване като държава и влизат в коренно различна законова рамка. Тоест вече имаме промяна в данъците, промяна в правосъдието до голяма степен и така нататък. А как е проживявал обикновения френски, английски, чешки, полски, унгарски или какъвто и да е друг народ по време на феодализма? Ами, тружениците се трудят. Значи идеята на феодализма, когато става въпрос за отношения между поземлен владетел и местното население, тогава говорим за така наречения манориализъм от френската дума манор или манор. Тя и последствие влиза и в английски език, означава крепост, малка крепост или имение, което е централно в по-малките феоди и съответно там се концентрира цялата власт. Та в манориализма идеята е, че горе-долу също като на феодализма, че се дава земя под рента в замяна на услуга. Услугата съответно е аз военна повинност. Аз ти давам земя, ти ще работиш. Да. И ще ми служиш като войник. И безплатен труд или така наречената ангария. А те крепостни ли са били? Закрепостени ли са били? В смисъл... Голяма част от тях, да. Голяма част от тях си вървят с земята, така да го кажа. Макар, че имало е законови традиционни провизии, така да го кажем, и институти, които позволяват крепостен човек да се освободи от своето крепостничество. А тази прословута Магна Харта в Англия, тя какво олицетворява? Тя олицетворява факта, че в един момент феодалите в Англия стават изключително силни, именно защото Джон Безземни не успява да осигури големите победи, изпразва хазната и съответно финансово се налага да разчита само единствено на своите феодали. Това символ на свободата и демокрацията ли е, грубо казано, или е символ на нещо друго? Защото в много холивудски филми се казва Магна Харта, от която започна пътя към свободата. Това си е чисто проба британски национален мит, така да го приемем. Ако ние си имаме снопа пръчки на кобрат, те си имат Магна Харта и началото на техния парламентаризъм. Въпросът е, че това е начин самия нобилитет, който сам по себе си е наследствен, сам по себе си не демократичен. В своята организация няма нищо демократично, често е тираничен. Да контролира монарха, за да не може монарха да им харчи парите.
Чисто и просто това е война за пари. Тогава, когато се случва, опитват се да ги монарх се опитва да го обложи с данъци и нобилитета, и нобилитета възстава и му налагат Магна Харта. И това е един наратив, който ще се повтори още няколко пъти в британската история, ще се повтаря до 17 век включително с английската гражданска война, английската революция, разпускането на парламента тогава и така нататък, и в крайна сметка урязването до голяма степен вече на властта на краля и достигането му до модерната му форма вече края на 19 век след кралица Виктория, на просто даже не бих казал фигура, бих казал вече британския монарх е една туристическа атракция. Така че това е което е истината за Магна Харта. Тя не символизира някаква демокрация, това си е просто британски национален мит. Много ли сме загубили от това, че сме пропуснали това, този късен западноевропейски феодализъм и доколко сме го пропуснали, когато попадаме в една източна автокрация или деспотия, както я наричат? Не би казал, за Османската империя. Имаме тук просто различна терминологията на титлите. Нали, ако там има херцог, тук има деспот. Ако там има барон, тук има буляр или буил. Говоря, в крайна сметка, след установяването на османците? След установяването на османците, тук вече имаме доста по-централизирана власт, което води, между другото, това е един основен, бих казал, дори абсурден аргумент за това, че не е било турско робство, например, владичество и така нататък, че е имало сравнителен икономически просперитет, като го сравним с Западна Европа, именно защото имаш такава централизирана власт вече. Тоест вече нямаш местни владетели, които облагат с данъци търговеца, като минава 20 км. Например. А защо тогава в феодализма или по-скоро в късен феодализъм са създали такива шедьоври на изкуството, а също си в класическия феодализъм, а у нас не са създали такива шедьоври на изкуството? Защото Османската империя не е толерирала изкуството или исляма не е толерирал? Защо Моцарт е свирил за някой австрийски благородник? Защо Да Винчи е рисувал за някой италиански благородник? А у нас такива неща не са създали? Как си обясняваш този дискурс? У нас не са създавали произведения на изкуството, които да са предмет на европейската цивилизация. В този по-скоро смисъл. Бих казал. Да, имало си османски, турски, нали, такива произведения. Е, нямаме Донателло, Микеланджело, Да Винчи. Тук има установена ислямска власт. Никой няма да работи с ислямската власт. Каквото да си говорим, в Западна Европа това е основна причина за откриването на новия свят, за експедициите, по това време великите географски открития, опита изобщо да се заобиколи Османската империя, какъвто и да било търговски партньор, камо ли някой, с който ще създадеш някакви културни отношения. В тази връзка пък, защо име на османците, пък те да сами да поощряват християнското изкуство, при положение, че те са мюсюлманска държава. Да. В този ред на мисли, ние ги нямаме, защото нямаме държава и нямаме меценати. Но защо ги има в феодализма, в класическия и в късния? Заради църквата. Църквата е тази, която има тези ресурси и ползата от това нещо. Като извод, как да гледаме на това време с правилен аршин? Наистина само едно изречение или две? Лични и родови взаимоотношения и нищо повече. Добре. Как се казва, нищо лично. Да. Благодаря ти за това участие на рождения ти ден. Още веднъж честит празник, да го прекараш добре. В тяхната история ще говорим за това кой е Йоан Екзарх, каква е неговата тайна мисия в Рим и какви са били отношенията между Борис I и Ватикана с доцент Трендафил Кръстанов.